Здравейте, приятели! Намираме се пред болницата в Тетевен по един много сериозен случай. Защо потърсихте господари на ефира? Здравейте! Потърсих ви, тъй като вие сте предаване, което разследва случая до последно. Сестра ми постъпи за раждане. Ние чакахме пред вратата на родилното отделение и слушахме само виковете на доктор Байчева. Виковете на доктор Байчева бяха нечовешки. Тя се държеше като дори с животно. Човек не би се държал така. Дойде доктор Байчева от някъде с елегантна черна рокля. Каза, дай да погледна какво става. Ногтите й бяха дълги, усещах как ма дере отдолу буквално. Нищо, че беше с ръкавици, беше ужасно. Блисна кръв и тя вика, дайте ми една престилка, че станаха само черни рокли, почна да изпада в истерии. Аз започнах да викам от болка и я слушам в коридора, като каза на някой, тази вдигна болницата с виковете си. Аз умирах от болки, вече нямах сили да дишам, болките бяха адски. Тогава дойде тя, вече облечена с престилка и казваше, напъвай бе, момиче, ти запек не си ли имал, продължава да крещи. Вие не се научихте да раждате, молих, няма ли какво друго да се направи. Тя само викаше, мокни. Тогава помоля те бяха две, едната акушерка, другата санитарка, не знам, да скочат върху мен. Двете се спогледаха, чак си придърпаха стълбичките, за да могат да се качат на магарето. Едната седна от тази страна, другата седна от другата и започнаха да натискат надолу, да натискат. А краката ми бяха така извити настрани. Едната ми част на тялото, лявата беше във въздуха. Чувствах как сякаш ще ми се... Не знам, всичко сякаш се разкъсваше в мене. Почна да крещи, ти какво искаш? Са железали да го вадат това дете. Усетих един разрез отдолу. Страхотно ме заболя. Чух някакво в смисъл шум от някакви железа. Вече нямах сили да си дигна главата. Усетих някаква болка. И след това тя каза, че не може отново чути тоновете на бебето, които вече спираха, а преди да вкара железата, сърцето на бебето биеше нормално. И започна да ми крещи, глупачка такава, ти си умори детето, ти го уби, вика, почна да крещи. Детето ти е мъртво заради теб и такива неща. Тя излезе, започна да звъни на лекари. Акушерката ме свали от магарето, като ви казвам свали, само ми каза хайде и ми подаде ръка. Стъпих на краката си и чувствах как кръвта се стича по краката ми надолу. Дадоха ми системата да си я държа. Излязох, виждам двамата ми братя и съпруга ми отвън. В момента, в който ги видях, вече имах чувството, че мога да се отпусна. Брат ми ме хвана и аз отпуснах в ръцете. Изведоха сестра ми, гола, от кръста надолу, кървяща. Тогава горе вече бяха извикали извънреден екип, анестезиолози, допълнителна акушерка, която се караше, акушерката горе на доктор Байчева, как може да постъпи по този начин. Момичето може да умре, детето вече сигурно е мъртво. Казаха, че процентът е отлепена, има съмнение за разкъсване на матката. След около 2 часа изведоха бебенцето. Тогава ни казаха, че детенцето не диша. Изчакват екип от Плевен да дойде до тук, да вземе бебето. От окръжната болница в Ловеч им бяха отказали линейка, тъй като само преди няколко месеца е имал подобен случай. Детенцето отново е почитано. В епикризата се говори за някакви травми, които са причинени. От тези железа ли са тези травми? Травмите, които са описани в епикризата, която е дадена от университетската болница в Плевен, са вследствие всяко едно заключение завършва вследствие на родова травма. Следствие от тези неща. По-нататък следва големия кошмар, в който трябваше да се прибера вкъщи, за да посрещна умрялото си дете и да направим неговото погребение.